Здравейте, добре дошли отново в нашия канал. Днес ще правим нещо като малка книга, но на английски е мини-бук. И ето я моята. Ако се чудите защо изглежда по този начин, а не е просто хартия, защото предишното видео спря. Не знам как се случи, просто се спря. Нямам какво да кажа. Но да, ето го единия вариант. И сега ще ви покажа какво ни е нужно, за да направим една такава. Ако ви интересува, изгледайте клипчето. Нужните неща са ни хартия, като аз тази съм я прегънала по този начин. Ето ги някакви малки отрязъци останали, които не ми харесват. Следващото нещо е ето ножица. Каквато и да е, ще да кажа ето тази ножица. Но не, трябва ни просто някаква ножица. Другото нещо са фломастри, като ние просто сме използвали с парфюм. Просто така пожелахме, за да мирише по-хубаво. Ето да видите. По принцип трябва и лепило, но понеже ние сега не разполагаме, някой друг път ще го залепиме, но днес няма да успеем, защото не разполагаме. Ами да, сега ще ви обясня как да си го направите. Тук съм се изцапала, това е фломастерът, знаете. Ами да, сега, то всъщност е така. Сега ще ви кажа защо. Защото съм си взела хартията и съм я прегънала на две. Ето го листа. Съм го прегънала на две. И сега си режеме. Ето сега е така хартията. След малко ще видите как ще също. Ами да, сега изглежда така. Мисля, че разбрахте как съм го изрязала. Ето така. Просто прегънато на две е изрязано, като сега изглежда по този начин. И сега го режем горе-долу е така, както виждаме как е самата книга. Ето така изглежда, като тези части могат да ни стигнат да направим още, но аз няма да го направя. И ето до тук, като стигнем, ще започваме да отцветяваме. С какъвто цвят искаме, с каквото поискаме, просто може да го ставим бяло, но да напишем нещо, нали, да се знае, че е книга или нещо такова. Може и да е тетрадка, ако си мислите, но ако сте се зачудили. И сега започваме, като аз ще го отцвета това и ще се върна. Ето я. Със сигурност така цветена ми харесва повече. И ще напиша ето същото заглавие. Аз съм си го измислила. Ето сега го отворих и сега ще го напиша. Ами да, хора. Ето така се получи. Ето го цялото. Като и аз ще си направя допълнително още една хартийка. Ще я прегъна и просто ще си напиша нещо, защото те са за красота, като мога да си направя, например, нещо като библиотека, но това не съм го решила. И сега продължаваме. Не исках да се получава точно по този начин видеото, но се оказва, че няма много точно какво да говоря. И сега ще си прегъна и ще си изрежа още едно такова, горе-долу да е същото по размер, като корицата отвън. Ами да, хора, така се получи. Ако си мислите, че не е право, така изглежда от камерата, по принцип е право. Сега ще ви покажа, вие сигурно знаете, така си го правим. И си го слагаме в книгата, като аз така правя. Сега може да леко накрил камерата. Ето така се слага и после просто затваряме. Сега ще се върна. Да, хора, вече го притиснах някакси така. Само както ти.
и сме готови. Ако искате, може вътре нещо да си надпише, да си направите повече страници, друго да ви е заглавието, друго да ви е цвета, да не ползвате такива маркери, да ползвате моливи, пастели или нещо такова. Просто ние сега използваме ето так. Смисъл, това не е крайния резултат. Това сме написали, това сме отсветили, с това сме направили. Като естествено може да не е с парфюм, нали? Но просто ние така сме си избрали. И както ви казах, тук ще напишем нещо или ще нарисуваме. И да. Сега ще лепна по един стикер, може би само на тази книга ще лепна стикер, на другата не мисля. Забравих да ви кажа в началото, че може стикери да си вземем каквито поискаме, като аз съм си избрала някакви по-леки. Махам си стикер тук. Лепна, примерно, на някоя страница. Сега се връщам. Ами да, хора, нищо особено не. Нещо ми стана с телефона. Да, оправи се качеството. Ето така изглежда. Нищо особено не е, както казах. И сега ще я затворим книгата и да, горе-долу това ми беше идеята. Да видите как се прави и се лепка с лепило страниците по принцип, но да ви кажа, че така е по-удобно, защото като е слепило стават разделени и не са чак толкова хубави, не че сега са, нали, смисъл най-перфектните, но пак не са лоши. Ами да, това беше от нас за днес и до следващия път.